Здравейте, уважаеми зрители! Днес в първата половина на телевизионната ни среща в Фолклорна трапеза ще ви представим едни от най-интересните моменти от провелия се в края на месец май в Велико Търново фестивал на китайската култура. Кухня, занаяти, облекла, бойни изкуства, песни и танци от далечен Китай имаха възможност да видят великотърновци на 29 май в парк Марнополе. Един от главните организатори на събитието е Институт Конфуций към Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий. Във втората половина на днешната ни среща, в рамките на рубриката Едно находка, ще ви поканим в Народно читалище Никола Йонков Вапцаров, град Хисаря, където ще ви срещнем и запознаем с децата от детски кръжок за приложно творчество и занаяти с ръчковци, ръководен от госпожа Мариана Вълкова. По всичко личи, че и днес в фолклорна трапеза ще бъде интересно. Останете с нас! Започваме с хубав български народен танц сега!
Този силен музикален старт на днешното издание на Фолклорна трапеза, сега заповядайте с екипа ни в парк Марно поле в Велико Търново, за да се запознаем отблизо и научим повече за китайските традиции. Ето какво успяхме да заснемем за вас, нашите телевизионни зрители и приятели. Ви помоля първо да се представите. Доцент доктор Искра Мандова, директор на Институт Конфуций във Великотърновския университет. Нека да кажете на нашите зрители какво точно ще се случва днес в парк Марно поле във Велико Търново. Днес в парк Марно поле сме организирали демонстрация на различни китайски занаяти и представяне на китайската култура в най-интересните аспекти. Това включва демонстрация на приготвяне на китайска кухня. Освен това, китайска скара Шао Као, демонстрация на калиграфия, китайска живопис, боравене с клечки. Също така гражданите ще могат да се облекат в традиционни китайски облекла, донеси сме и необходимите атрибути, аксесуари към тях. Също така ще има песни, демонстрация на бойни изкуства, танц на лъва и други такива интересни неща, изрязване на фигури от хартия. Днешното събитие е част от друго по-голямо. Нека да запознаете нашите зрители накратко. За първи път във Велико Търново се организира такъв мащабен голям фестивал на китайската култура, който се организира по случай 70 годишнината от установяване на дипломатически отношения между България и Китай. Фестивалът включва първо лекции на много известни китайски учени, професори, които са тук във Велико Търново, дойдоха за събитието. Изложба от 60 картини на 12 известни китайски художници, която е подредена в художествена галерия Борис Денев. Днес вечерта е кулминацията на събитието в 18:30 часа. Вход свободен в театъра, голям тържествен концерт по случай 70 годишнината. Какво точно се случва на този щанд? Тук се изрязват фигури от червена хартия, като те могат да бъдат под формата на звездички и други красиви фигури, или да се изрязват иероглифи. Ето, например, тук виждате иероглифа Чун, който означава пролет. И всъщност това е първата част от иероглифа на пролетния фестивал на Нова година. Чун Дзие е китайската Нова година. И тук виждате, той става триизмерен иероглифа. Каква е историята на този занаят? И този занаят е един от традиционните китайски занаяти. Естествено, всичко, което се показва тук, и калиграфия, изрязване на хартия, имат хилядолетна история. Проявяват ли интерес великотърновци към събитието? Ами, ние току-що стартираме, но вярвам, че ще привлече много граждани. Ще ви помоля да се представите първо. Аз съм Георги Златев, преподавател съм по китайски език и също така служител в Институт Конфуций.
Нека да обясним на зрителите какво се случва тук. Тук в момента китайката показва изписване на иероглифи или още позната китайска калиграфия. Това е просто красиво изписване на иероглифи, традиционно китайско изкуство с наистина много богата и дълга история. Китайската писменост е една от може да се каже единствената писменост в света, която се е запазила още от създаването си. Тоест, иероглифите, както са изглеждали преди повече от 5000 години, все още се използват, като естествено са преминали през определена промяна във времето, но все пак са запазили до някъде оригиналния си облик. Тоест, все още, както в отдавашните времена един иероглиф представя някакъв предмет или явление, сега по същия начин може от един иероглиф да познаем какво означава, какво представлява. А какво означава думата калиграфия и как се произнася на китайски? Калиграфия е просто красиво изписване или както казваме краснопис на български. На китайски звучи шуфа или начин, метод на изписване. Къде го прилагат най-вече китайците? Ами в момента, в днешни времена е основно като изкуство, изобразително изкуство. Използва се, да речем, в някои официални документи, в изписване на имена, където се изисква по-традиционен подход към документи или... В модата, например? В модата, да. Забелязва се в последните години, както и тук връщаме малко шевици и така на такива традиционни елементи от българската култура. В Китай също се забелязва в модата, в дрехи и така нататък, по връщане към по-традиционните иероглифи. Какъв е интерес на българина към китайската култура и в частност към китайски език? Знаем, че във Великотърновски университет се преподава, в детска градина Соня, нали така? В училища, в две училища, в детска градина Соня, в университета от доста години вече имаме история с преподаване на китайски и в последните години наистина то се забелязва, че Китай навлиза все повече в ежедневието ни. Естествено, хората все повече и повече започват да търсят китайски език и като студенти, и като и ученици, и като деца в детските градини, то се вижда, че има интерес. А във Великотърновския университет колко китайци има? В университета към нас тази година, само в университета тук, преподават 5 китайца. 5 китайски, 4 китайски доброволци и един китайски лектор. Днес гостите на събитието имат възможност да опитат и китайски чай. Какъв точно чай предлагате в момента тук? В момента този чай, който се предлага, е жасмин с зелен чай. Питието е една от основните части на китайската традиционна култура. Една от легендите твърди, че веднъж, когато император е излязъл със свитата си на лов и спрели да починат, неговите придворни започнали да му варят вода, топла вода. И тогава духва вятър, от дървото се откъсват няколко листенца, падат в водата на императора и никой не посмял да опита водата и естествено не са му я дали и на него да я опита. Тогава един от неговите слуги е опитал водата и се оказва, че тя е изключително ароматна, много приятна и всъщност това е легендата за традицията и откъде тръгва всъщност чайната церемония. Факт обаче е, че питието се развива по времето на династия Тан, 7-8 век, когато става изключително популярно, тогава се пише стихотворения, има много известно стихотворение на Лу Тун, един тански поет, за 7 стъпки от чаепитието. Тогава се пишат и трактати за чайната церемония и всъщност от тогава съвсем традиционна част от културата става употребата на чай. А съвременните китайци спазват ли тази традиция? Да, разбира се. Това е изключителна, много, много красива церемония, която изисква много време, подготовката на съдовете, затоплянето им, измиването на чайните листа,
полотенца и всичко това е част от една много красива, красива церемония. Аз съм от Китай. Доброволка съм в Великотърновския университет. Казвам се Уин Цо. Това е китайска игра за придобиване на умения за работа с клечки. Обикновено децата я играят, като ползват и две купички. В едната се слагат зърна, в случая на худ. И трябва от едната купичка да ги прехвърлим в другата. Клечките се изработват от различни материали, има метални, има дървени, най-често срещаните са от бамбук, като тези тук. 5 минути се изискват някой да се научи да работи с клечки. Много ми харесва България, природата, климатът е много благоприятен. Много ми харесва тук. Ароматът от вашия щанд наистина привлича. Тук сме, за да се представите и да ни разкажете какво точно правите. Здравейте, казвам се Анатолий Лекоступ и в момента представяме традиционна китайска храна, наречена шаокао, в превод, което означава барбекю. Какво е различното от нашите шишчета? Различното е, че като грамаж са значително по-малки, пикантни са. Какво месо използвате? В случая използваме пилешко месо, също така предлагаме телешко. В Китай е много популярно ягнешкото шаокао. А подправката, която използвате? Подправката, която използваме, е тайна рецепта на нашия китайски готвач. И кимион също така слагаме. Вие самият от кога се занимавате с китайска кухня? Аз самия се занимавам с китайска кухня от далечната 2009, когато за първ път стъпих в Китай, където опитах наистина какво означава китайска кухня. Докато в България китайската кухня е пригодена за вкуса на европейца и на българина и няма общо с това, което се предлага там по заведенията. Когато сте в България, каква линия следвате при приготвянето на китайската храна? Доближавате ли до автентичния вкус? Която следваме, възможно най-много да се доближи до автентичния китайски вкус и да бягаме от това адаптиране на храната към европейския вкус. Защото искаме да запазим автентичното на Китай. Нека да се представите. Добър ден. Аз съм Тони. Тук съм собственик на един китайски ресторант в Велико Търно. Какво показахте току-що пред децата на Велико Търно? Институт Конфуции с директорката Искра Миканя. Тук да демонстрира китайска кухня. Каза, приготви нещата. Какво ястие приготвихте? Оризово спагети с зеленчуци. Каква е тайната на това ястие? Това значи... Първо трябва да има качествени спагети. След това умение на готвача. Става и домашно условие. Малко е по-трудно. Иначе в ресторанта имаш си техника, има си условия, нали, които поправки повече и те нататък. Какви други продукти използвахте, освен спагетите, за които вече споменахте? Местни зеленчуци, зеле, моркови и китайски гъби. Соев сос, традиционното, нали, поправка на китайската кухня. Автентичен ли е вкуса на това ястие? Или е пригоден за вкуса на българина? Не, той се спазва от традиционно китайски вкус. Няма нещо, което българите не може да възприема. Нали. Thank you.
идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе деветото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година в едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието. Шестнайсти Черноморски събор Еврофолк. 4-9 септември 2019 година. Царево, Китен, България. Участници. Хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. Уважаеми приятели, сега ви каня да придружите екипа ни в Народно читалище Никола Йонков Вапцаров, град Хисаря, където имаме намерение да ви срещнем и запознаем с децата от детски кръжок за приложно творчество и занаяти с ръчковци, ръководен от госпожа Мариана Вълкова. Към същото читалище функционират и детска и женска група за автентичен фолклор, чийто ръководител е отново госпожа Вълкова и чието изпълнение ще слушаме днес. Бъдете готови да видите нещо наистина изключително. Изработване на колани и гривни от маниста, плетене на гривни с техниката макраме, изплитане на крайци за забрадки с форкети в различни размери на една кука, плетене с разноцветна вълнена прежда на прашки, дръжки за торби и престилки на кръгло сечение и върви за кукерски колани на плоско сечение. И други. Останете с нас! Ще ви помоля да се представите първо. Казвам се Мариана Николова Вълкова и съм ръководител на детски кръжок с ръчковци за приложно творчество и занаяти в град Хисар, квартал Момина баня. И това е. Тук ни доведе интереса ни към това, което правите, да насочим първо вниманието към коланите, които изработвате и да започнем с началото, как се роди идеята да възстановите тази технология. Тази идея дойде през 2011 година, когато се осъществи проекта Турба с чудеса, един проект за партньорство и алтернативи между нашето читалище, между археологическия музей, между основно училище Васил Левски, град Хисар, квартал Момина баня, тук близко до нас, земеделската кооперация Момина баня и децата, най-вече деца. Как точно възстановихте правенето на колани? Правенето на коланите не е никак лека работа и лесна работа. Първо, имат ли си специално наименуванията? Изключително сложни са. Значи, те биват два вида, с растителна орнаментика и с геометрична орнаментика. Тези по-лесните са с геометричната орнаментика, а растителните са доста сложни. Доста сложни са за това, защото самата шевица не става така и подредбата на манистата така, както е на колана. Нито е отляво, нито е отдясно, нито е отпред, нито е отзад, но си има техника. Нека да кажем, че тези колани са характерни за носията на хисарчанката. Младите ли, по-възрастните ли ги носят?
Как е било? Да. Значи някога това е бил най-скъпия подарък, който е получавала невестата, влизайки в дома на своето ново семейство. Това е подаръка, който е най-скъпият и при влизането тя го получава и го пази цял живот за нейните деца вече по-нататъка. Пафтите са сребърни, хубави. Казахте, че първо се прави схемата и после се нижи. Знаете ли, то на всеки човек плете по различен начин. Аз познавам няколко жени такива, които плетат по съвсем друг начин, но аз за себе си през това време, от 2011 година до сега, започнах да изработвам схеми и на мен така ми е много по-лесно да работя. Аз си ги разбирам, така обяснявам и на децата и децата разбират и е много по-лесно, отколкото по какъвто и да е друг начин, защото то се забравя. Има един момент, в който се забравя колко маниста са точно, защото в един колан има от 19 до 21 реда. И те растат на височина. Всеки ред, който се ниже, той е различен. Този ред непрекъснато променя бройката. Имаше ли жена, възрастна жена, която да умее да прави такива колани, от която да сте се учила? Ами на мен ми се наложи да възстановя един колан. Беше нарязан на 3 парчета и аз по този начин се научих. Трябваше да го направя. А преди това съм плела на една кука и ми е ясно, затова и ми беше лесно да възстановя целия занаят. Макар, че все още има и аз на какво да се уча, не мога да кажа, че съм научила всичко, въпреки многото неща, които се вижда тук, защото през годините много плита и иска ми се да правя и още много нови неща и непрекъснато разработвам нови. Как се казваш и на колко си години? Казвам се Никола Тодорова Маврова и съм на 14 години. Ева Фракова. Яна Мария Чувалска. А ти? Преслава Кръстева Видолова. Какво изработваш в момента? В момента изработвам колан с маниста. Гривна за приятелството. Нижен маниста. По специална схема ли се прави това? Да. Какви са орнаментите? Може ли да видим? Да. Това са ромбоидите, още не се получили. От колко време работиш върху него? Ами от около една година върху този колан. Други неща изработвала ли си от маниста? Да, гривни. Защо сте в този кръжок? Какво ви дава присъствието тук? Забавлявате ли се? Да, обичаме да правим различни изделия и се забавляваме. Как се казва тази техника, по която плетеш в момента? Макраме. Или това са приятелските гривни, така ли? Да. Защо се наричат така? Защото се изработват от двама човека. Трябва да си помагат. Да. Ти сама спомена различни изделия. Какво освен низането и изработването на гривни правите тук в читалището? Шием гоблини. Хайде да видим един гоблин. Този, например, на кого е? Мой. Къде си стигнала? Това е гоблин, но отново с маниста. Да. Много интересно. Аз правих, когато бях малка, този гирдан. Други неща за празници, с други материали, какво сте работили? Изписвахме яйца с воск. Участваш ли в фолклорната група, която е тук към читалището? Да. Там се занимавате отново с автентичен фолклор, нали така? Да. Ой, еньо, еньо, хубаве, еньо.
сина еньо, тихом дома же. Ой, еньо, еньо, хубаве, еньо. Ой, еньо, еньо, хубаве, еньо. Верни са, еньо, верни са, сине. Верни са, еньо, верни са, сине. С нощим момите, билки обраха, билки обраха, сине, и се пребраха. Ой, еньо, еньо, хубави, еньо, ой, еньо, еньо, хубави. Сте по професия и помогна ли ви тя при възстановяването на занаята? По професия съм моделиер-технолог и може би това много ми помогна, но успоредно с това, преди да завърша още като ученичка, вървеше музиката, вървяха танците, вървеше школата по акордеон и така. Никой не знае кога хобито се превръща в професия и професията в хоби. За да добият представа нашите зрители за какво точно говорим, нека да покажем гривната или колана, изработени по тази схема. Точно по тази схема сега ще покажа. Ето. Ето това е. Там, че тук не е отразен жълтия цвят, тъй като може да... Може да обърнете към камерата. Ето я, гривната. Колко време отнема правенето на една гривна? Отнема доста време. Първо, за да се нанижи и след това, за да се изплете. Не е много лесно. Иска се... пълна тишина, пълна концентрация, за да може да се нанижи правилно. Защото това е най-важното нещо. После плетенето е по-лесничко, но самото низане иска много търпение и много концентрация. Както казах, не може да мине един възел. Не дай си Боже да има възел, когато нижиш. Много трудно може да се оправи, но то оправя се. Отдолу какво има? Отдолу ги поплътяваме след като се изплетат. Както показах на тази гривна, виждате, конците са от края. Тя не е подплатена и непрекъснато се извива, когато се плете. Така както гривните, така и коланите. С тази разлика, че коланите са повече, нали, като сантиметри. И след това се почива с парче, скриват се конците отвътре, прави се едно иличи, слага се едно копченце. Ето както на тази вече. Тук тя е по-широка, затова има две копченца, има и две иличета и когато се сложи, да бъде естетически красива. Гривните също ли са характерни за младите жени в Хисария? Да. То има различни модели. Нали, това е един модел, който сме го възстановили от майката на моята свекърва. И той беше изработен в една разцветка, тютюниво и синьо. На места беше доста така поизкъсана, но въпреки всичко успяхме да вземем модела и предимно моделите ги намирам в музеите на България, защото ние ходим, водя децата по музеите на България и работим, правим такива демонстрации на живо.
който е искал, винаги може да седне и да се докосне до това, което правим. Такива колани характерни ли са за другите етнографски области? Ами, знаете ли, аз през всичките тези години, 22 години, откакто работя тук в читалището в квартала Момина Баня, започнах с ходенето по фестивалите, започнах да разпитвам хората от къде имат тези колани, как са дошли, по какъв начин притежават хората коланите. Жените ми казваха, ми не знам, той е от моята баба, ми той е подарък на моята майка, и отговора винаги беше такъв. Аз казах, бе, защо, не се ли учите да ги плетете? Ми не може, вика, не става. Мъчно е, трудно е. И така, и може би това ме вдъхнови да започна и да работя. Виждала съм и знам, спокойно мога да кажа кой колан, от кое е населено място е. Знам колани с зайчета, знам колани с пиленца, знам коланите с кончетата от Хасковския регион, от Велико Търновско има колани с житни класове. Много са хубави. Попаднах на един фестивал и на един много изключително стар колан. Аз като казвам стар, визирам, нали, преди 1900-та година, въпреки че има и такива гривни, на които и колани, на които дори са изписани датите 1912, 1913, Морабе, Лева и така нататък. Някъде се плетат малко по-къси, ги носят само мъжете в Пиринско-Разложкия край. И те са пак така различни моделите, нали? Не са точно като нашите. Всеки край си има нещо характерно и специфично, като че ли аз такова чувство имах, че възрастните нашите предци така са си районирали България и са направили така, че всеки край с това нещо, което е характерен. Както казвам, Велико Търново с житата, с житния колан, Хасково с любовта към конете, тук пък в Хисаря с любовта към розите и розовата долина, и това е един от знаците, или, на коланите, геометричните колани, както ги наричат тук, на кръшколици. Това е един знак на асирийците, който означава, че тук има вода, която тече. Това е водния знак. Така че изкуството не е дошло от днес, то идва от много отдавна и носи своите белези и знаци. Сега ще ви покажа един съвсем нов колан, който го няма тук на модела, от моделите. Това е модел с така наречените маргаритки. Ще го покажа после на схема. Какво се случва в момента? Представлявам и в момента плита листенцата. Едно по едно манистенцата се изтеглят и се изплита на два пъти. Боцкаме, прибутваме манистото, изплитаме и двете заедно. Това е вече нанизано? Това е вече нанизано под определена бройка. Всичко трябва да отговори точно на желаното, което искаме да постигнем. В момента съм на фона и след малко, само след едно манистенце, ще започна да изработвам пъпката на цветето. И така, чрез отбутване непрекъснато и се обръща, за да се види докъде сме стигнали, да не сме объркали нещо, проверяваме. Ето, може да се види сега. Това са листенца, това е част от цветето. Все още... Ще ви помоля към камерата да покажете. Да, ето, камерата може да снима. Сега отново фона. Фона ни е прозрачен, бял. Прибутваме. Едни отбутваме, други прибутваме. По едно.
Мъцкаме. И сега минаваме на цветенцето. Ето вече сме. Ще изграждаме другото листенце. Тъй като цветенцето е с 6 листенца на новия модел. И сега започва изграждането на новото листо. Цветно листо. Какво друго правите от маниста? Освен гривните и колани? Ми правим много други неща и с децата, и украшения за елха правим. Правим други манистини гривни по различни техники, не само чрез сплетене, но и чрез низане, защото децата искат да става нещо по-бързичко. Те не смятат, че трябва да им отнема едно нещо толкова много време да го изработят. Искат много бързичко да става, но те не стават толкова бързо нещата. Защо избрахте да работите с деца? Можеше и самичка да си работите. Той проекта беше насочен точно към децата. За работа с децата, защото те са нашето бъдеще. Ние ако не им покажем това, което ние умеем и можем, как... Няма смисъл. Няма смисъл, да. Ето едно поколение такова се е отишло, което е умело да прави тия неща. На нас нямаше кой да ни покаже. Имаше всъщност една жена, но това е най-големия проблем, че с напредването на възрастта вече не виждат, а понякога не могат и да обяснат точно как трябва да се направи. Като всяка работа, казват майсторите, че си плаче за майстора. И аз определено считам, че манистата са намерили майстора си. И така по различни техники, не само по тази е лентовата, но има и друга кръгла техника и с нея работя. Там също е доста сложно. Има ли тук изделие направено по другата техника? Да. Кое е то? Това са гривните. Гривните, детските гривни. Ето ги тука. Могат да се видят с цветчета, ученство. Те всички си имат някакво наименование. Аз съм се ги наименовала така, за да може да си ги знам аз кои са. И както нашите предци някога са наричали мотивите на цветя, на заобикалящата ги природа, така и аз съм ги скръстила, наименовала едни баби зъби. Тук съм кръстила тази гривна баби зъби. Макар, че в последствие го видях като кюстек, изработен по разложкия край. Ето тук е друга гривна с цвечета. Ето една подобна на тумбълките, които се плитат в... там се нижат в опите. Ето тук е една друга. Пак по такава схема. Специална. Така че има. Ще ви помоля сега да отделим няколко минути, в които да ни покажете и как работите фриволите. То откъде идва? Значи, тази техника, която сега ще ви я демонстрирам, тя се прави на кърпите. На кърпите. Ето тук са кърпите, може да ги видите. Този уред, който ще покажа, се нарича форкет. Ето какво представлява. Има го в различни варианти. И в по-малки, и в най-малки, дори и в огромни, чрез които се плитат едни шалове. Такива. И сега ще демонстрираме. Сложничко от начало. Трябва да се завържи, за да не се развръзва. Тази техника от кого научихте? Или отново сама? Тази техника вече от по-възрастното поколение.
Откъде носи името си? Това са нашите кърпи, които сме наследили от нашите прародители. Ето така, чрез непрекъснато въртени. От единия край се поставят паетите и манистата, а другия край някой път така се изнизва. Ами то, да, ми не може. То си е сложно. Сега не го хванах добре, ще го... Изплита се на една кука, обръща се, но в случай нямам манисто. Трябва да взема манисто. Става също много бавно. Бърка се отдолу. И се изплита. След като се изплете доста, това ще служи за единия край на кърпата. Но вече трябва да се изработи, да се изплете на една кука допълнително, за да придаде една стабилност на самия салафрък. А тук има доста модели. Доста модели с кенета, изработени с конски косъм. Но нямаме тук жени, които да могат да го плетат. Нека да обясним за зрителите какво се случва в момента. В момента те изработват прашка, така наречената прашка, върва. Това служи за дръжки на турби, на престилки. По различните краища се нарича по различен начин. Това ли са и тези върви на кукерския костюм? Да. По същия начин, само че се плетат и в плоско сечение. Те в момента плетат кръгло, но там се плетат в плоско сечение по 4, по 5 катакунци и освен това имат пискюли. А когато е за жените и за момичетата, те имат само два в началото и в края. Какво точно се случва? Как се редува самата плетка? Редуват се, като те се прехвърлят конците от едната ръка на другата и така става завързването и преплитането. Не може от сам човек да се прави, вероятно? Може ли? Да се прави, да, но по-трудно. Пък така, като е от двама човека. И така се справят добре. Това ли са характерните цветове за хисария? Не са. Това е зависи от тъканта, от това как е изтъкана турбата, за която ще плетат прашката. Понякога може да са червено и зелено, друг път може да са черно и жълто, както те плетат в момента, но може да бъде и червено и черно, може да бъде черно и лилаво. Зависи за какво ни е необходимо. Целта и предназначението. Благодаря ви много за това, което ни показвате, което нашата камера успя да заснеме тук. Надявам се, че ще помогнем да се популяризира дейността ви и повече деца в България ще проявяват интерес към българските традиции. Довиждане! Довиждане!
края на днешната ни среща, приятели, бих искала да ви благодаря, че бяхте с нас и днес и да ви поканя да бъдете наши зрители следващата седмица. Сега приключваме, както започнахме, с хубав народен танц. До среща след седмица. Довиждане!